Сутринта бях в туалетната, но слушай ти кажа нещо смешно. Бях в туалетната и върших си работата, какво си правих. Беше ми скучно и знаеш какво написах на майка ми? Добро утро, туалетната. Мачът е в разгара си, но полувремето е към своя край. Ти си бати извъртене, как казвам ти че. Да, бе, написах и... Чакай, сега ще го пратя по месенджер. Чакай. Мати към разгара си. Поздравя туалетната. Скип. Момент. Още не съм влезнал. Скриншот. Скип. Това ще обърна всичко и ще излезе на капич. Е, няма да обираш всичко, е, ало. Ще обърнем всичко, като мръсне цигани джанка. Добре, сега ти го пращам, чак. Ванчо... Е, виж, гледай. Пратих ти го. Чакай само да оберем всичко, да нямаш нищо за тебе и това. Така че аз гледам самолета как се разбива, брат. Аз не гледам спокойно на тези разбери. Добре. Убирай, убирай, то ти е за главата. Оле... Това е хубаво да оберем първо всички куфари. Да бе, добре. Ох, чакай, че тука... Трябва да хапна нещо, евентуално. Ой, батерии, ес. Mm-hmm. Ти нали, нали старото ни такова го запази? Па май да. Не знам да ти кажа. Маля, ще те убия. Чакай да видя сега аз какво имам. Добре, имам две кенчета. Три алкохолчета. За кръкане да има. Чакай си усилям малко звука на играта, да мога да чувам за какво става въпрос. Да. И сега тара бата ни идва. И направо поудивам. Е, рано е за тара още. И май вече като стигнем по-напред, тогава идват те. Да, ето вече виж, че сега ни идват просто канибали, а преди ни идват, преди ни идваха само стари бата, най-основно стари бата и то дебе. Деви свинята просто. То между другото, то дебеле, знаеш ли че е жена? Дебен бе, колко те... Уу, ела да ловим риба, тук има риба, има риба, има риба, има риба, има риба. А риба, риба, риба. Идвам. Ще идвам пръчки. Ааа, шайзе. Тука, тука смисъл не мога да... Не мога да влеза по-навътре, за да шибна рибата. Ще си направим на едно копие. Тебе рибата ти девим. А, идва, идва. Готово хванах я. Ми добре, аз имам две рибки, едно барче имам. Аз хванах една птица. Абе, къде? Ето още е рибка. Ах, че можах да те боцна. Ма те големи ли са, рибите? Са еднакво си е за всички. Ела да го вземеш. Ето го. Кое? О, риба. Ми аз имам три риби, вече повече няма да мога да побера. Добре, искаш сега да сменим мястото на оцеляване, да не е пак там долу. Давай, сам искам да хвана на риба. Охо. Аз знаеш какво си мисля? Има, има още едно друго място на плажа, където е. Е, вие колко плати. Чакай, вие само колко плати имам да си направя един лък, после стрели. Абе, брат, искаш ли някъде тука да живеем? Защото тук има езеро с риби. Няма да е в гората, защото гората е много опасно. Трябва да сме близо до вода някъде.
Добре, аз си направих лък. Това ми трябва само пераза от птица да си направя такова. А ти го направи лъка? А? Как се правиш лък? Аз си направих лък, ето го. Как го направи? Ами направих го с едно дърво, въже и плат, а то от плата мога да си направиш въже, така че да. Значи колко плата за едно въже? Ми към 7-8. И още едно платче ти трябва за пръчката и за въжето. Чак. Така, значи пръчка, въже и едно платче. Ето готово си. И става лък. Дъп. Лайца ни трябва пера. Чати фана една рибка. Аз си фанах. Колко? Две големи. Ма то са, те са едни и същи, ако не си забелязал. О, варан, я чакам ако. Два варана. Аз пащам в момента птици. О, тук е пълно птици. О, перо. И добре, айде да ходим към плажа, смисъл ние обрахме тук какво трябва. Тук отровна ли е водата? Моля? А, тук не е отровна водата, а не е отровна. Тя не е отровна, а просто е мръсна. Затова то прави бля. Добре, аз тръгнах, ти ще му стигнеш. Охо, аз имам компания, брат. Идвам. Видно къде си тръгнал. Обаче не ги знам, смисъл къде са, не ги виждам, брат, чувам ги само, че реват и крещат. Виж мимето и тръгни към него. Брат, не ти го виждам мимето. Аха. Добре, чак се. О, са. Две сърнички, брат. Идвам. Би ли едната? Да. Даже сега ще изземам кожата. И месото ще изземам. Оп, готово. Другата сега ще я настигне, не ще убия, чакай. Тук нещо тича. Това са канибалите, аз ти казах, че те дойдох. Ах, как и мина. О, е тук при мен има един. Чакай, че аз преследвам една сърна. Чувам, че се биеш с някой. Да. Аз тук преследвам една сърна и още не мога да я хвана. Ау, бих я! Така... Ела да иземеш месото, ела бързо. Дай само и това да го убия. Два каманибала, идвам. Къде са? При мен, аз избег. Сега идвам, чакай. Чакай, идвам за сърната. Стой до знание да не се деспауне. Няма да се деспауне. А къде викаш, че има сърна? Ето като така я убих, ела. Ето така я убих. Ето. Ето има една мръвка да я вземеш. Чакай да махна главата, не се объркаш. Видя ли мръвката? Къде е мръвката? Чакай видя колко имам. Добре, чакай. Ето ти. Бата е прилична на някакъв мексиканец от 80-90-те, бац. И ти си същия.
Ама някакъв чичка с мустаци и очила. Ти си някакъв 30 годишен бата с коста и брада и мустаци. Малко по-добре изглеждам от тебе, явно. Добре, чакай сега да видим. Там долу е някъде катана, не катаната, не е тук. Не катаната, а климбинг екс. Ако искаш ти им да вземи, или? Аре, хом го вземе, то без са няма нищо по път. Какво ще хом за резачката направо? А, да климбинг екс, има канибали долу. Има, има. Е, добре, да. Аз ще пияно хапа, съм готов. Не, знаеш какво, първо по-добре да ходим за катаната, защото там няма канибали, ще вземи да, фенерче. Да, давай, давай, добре, тя тук ни е наблизко катаната. Да, тя е резачката, е много наблизо. Даже ако вземем и резачката, ще такова. Ще трябва да минем през един път, обаче, дето ще има тара и двама канибали, така ако те бърка. Не. Аз съм им избягвам. Тъпо ще вземем броня. А? Тъпо ще вземем броня. Тъпо ще вземем броня. Е да, ама нямаме стрели, сещаш ли си? Ярви колко перца, имам едно перце, бате. И аз имам едно. Май ще трябва да се отбиваме за лагера, където е това. Ама то нали при катаната там е супер много провизии, така че нямаме проблеми. Аз ще поспра малко да не си хаба содите, че долу мода потребват. Заебай, буда ти ева майката. Буда ти ева майката. Ще си вземем катаната, тъмъж ще вземем и флашлайта. Ще взема пара. Колко пара имам? 4, дай ми едно перо. Оп, още една птица. Моя е. Имам 5 стрели. Охо, 2 са. Ей, какво да гледам, като ти ще и половина не направиш. Не, няма да стане. Ще оцеля, бе. Е. Сълка може и да оцелиш, да. Да си взема това. Е, верно. Тая игра като друга като цяло е много бъгната, знаеш ли що? Защото птиците кацат и влизат дърветата, брат. Искаш да ходим към пещерата, обаче изчакам. Чай, зек, зек. Зек, зек, зек. Оп. Ого. О, главата, брат. Директно. Чакай, че аз гледам тука за перца. Оп. Още един зек. Загубил ли съм стреле? Не. Да. Добре, аз си направих 5 стрелички. Чакай сега да видим тук какво става. Тук му добре, аре, искаш ли да ходим към... Да живеем. Моля? Искаш ли тук някъде да живеем? Защото тук има зайци, мога съм капания за зайци. Тук някъде. Аз ще го измисля. Примерно е тук. Това е тука, примерно. Тука няма, е там долу може, в равнината. Да, е тука при камъните. А да, там съм по-близко и до провизиите. Може, да. О, бате, гледай колко зайци има тук. Я чакай малко. Я чакай да построя един поинт, да може да го помним, нали, къде е това. Тук, брат, сагам 2 капана за зайци и ти кам цел ден не мислим за храна. Я дай 2 камъка, ако имаш, или ако не, аз ще си намеря. Аз си намерих 2 камъка. Добре. А къде ми е стрелата? Добре, отбелязвам го в червено. Искам си стрелата, господин зайк. Ой, птиц. Пак. Ой, варан се спауна. Ето го, варан. Опак.
Дай го мърш. Еба ти бъгнатата работа. Погледни го тук варана. Охо! Бати, тая игра много бъгната, бе. Аз им супер много месо. Охо, във въздуха птицата! Къде е птичешкото? Брат, къде убих тази птица, бе? За обаче виждаме два варана. Чакай! Не! Не става така с бягство към тях. Три са. Ай, го ето един. Два! Убих един. Понезехме кожа и двамата. Добре, давай да ходим към пещерата, брат. Тя е така, така. Чай, поне си направим още на... Колко перо имаш? Има си едно перо. И една пръчка. Не ми дадеш. Като цяло не. Трябва ми едно перо и една пръчка, брат. Пръчки вече... Сега ще ти кажа. А, пръчки имам. Да, една пръчка и едно перо. Оп, канибал. Аз ще го убием, брат. Не, ела, вече сме при пещерата, ай, аз слизам надолу. Че само си запаля запалката, че... А ние още... Ние само си вземем фенерите направо, така че... Е, ние тях ще вземем точно, ние ще вземем и катаната и фенерите. И малко ядър е пиене. Апчета. Апчета. Чакай, взема скула, да може да си направим лампи. И кулата. Ай, ебат. О, играчката на Тими. Чувам тара, обаче аз си умитам дрехите нататък. Но другия апдейт не направи при катаната да има някакви педали, че ще стане много тако вече. А то скоро ще има ли апдейти изобщо? Ми нямам представа, аз взех катаната. Така и аз да я взема направо. Така си тук някой екип, който не може да са. Че аз взема малко кинти. Трябва да оберем и остарите. Добре. Аз ти си взема тук малко бензин. Тоест газ, да е. И какво се в газ? Ела да обереш малко хапчето, че съм пул хапчето. Е, какво да ги обирам? Аз си обрах вече, какво ти трябва? Бус. Ще да взема катаната. Вязни. Добре, аз взех фенерчето. Чакай, не съм да. Чакай, тук трябваше да има батерийки някъде. Аз взимам хард диска. Взимай ги, може да си направим такова. Добре. Ела за плат. Аз съм взел всичко, брат. Добре, сега да видя къде беше... А къде е това за... Ера сам. Е тук. Е тук така. Е, има и сода. Тай, че плюм вече. Си мали го? А, да, само си искал. Добре, аз отивам да излизам. О, аз имам колко батерии? Две батерии имам.
Не ти имаш, ама аз нямам вече, аз съм на нула с батериите. Добре, аз излизам, че му настигнеш. Ей, аз. Тара е някъде наблизо. Майя дошла насам. Да. Беги, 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 беги. Дай бързо. Бегай, бат. Тук вече не мога да ни хване. Не. Ау, карам жикът крава, бат. Бате, какво сега, какво сега обаче вика, обаче като дойде по-късно, ще, тя ще вика от нас. Не са никак, ние бегам от нея. Е, да се развия малко повече и тогава, да. Добре, навънка вече е тъмница, доколко виждам. На входа ни чакат изроди, обаче това, това бъди сигурен. Къде да. Викат тия, бе? На входа, на входа, на пещерата. Ето, казах ли ти? Кажи ма мангал. Добре, тоя пичо го взема да, да си вземем кокалите от него. Добре. Изтрепахме ги. Добре, взимай ти единия мангал, аз другия да ги вземем да направим кокали от тях. Ей, това да го бия. Бачи ли го, брат? О, става ми студено, пич. О, да, давай. Бръжи, кацавик. Ма то не мога да умрем веднага, да? Така че не се предсняй. Е, то е естествено, че няма да чакаме да умрем. Тук ще направим капани за зайци, нали? Моля? Тук ще направим капани за зайци. Давай ще направим, само че утре, като се съмне. Чакай сега, тия изроди ги остават тук. Да отида това да взема да направи един по-елементарен огън, защото... Едновременно. Добре, аз имам единия изрод да го изгора. Торе ги тук, гора да е от техната майка и смърдели. Само не убирай всички кокале. Ние трябва да си направим нещо да спим, бе, брат. Сещаш ли се? Аз спим да видя. Ау, гар. Къде е? Какво да видиш? За пръчки. Ами добре, ние явно ще направим от то по така 26 листа и 14 пръчки от то малко по-обикновения. Малко по-обикновена. Ето за една нощ. Той за една тана. Добре, трябват ми 14 пръчки. Вземи нали там колкото можеш. Една пръчка. Аз ще замръзна. Запали си една факла. И пак може да си и действаш, нали? Яви аз колко дървесна смола имам. Мале, аз нямам никаква дървесна смола, ще не съм секли дървете. Аз все още не съм почнал да замръзвам. Обаче идвам. Ама и ние с тези запалки сме като някои бата, като някои олигофрени, наистина. Аз съм с запалка и с факла. А? Аз съм и с двете. Аз обаче почнах да замръзвам вече, обаче долу до тебе да се сгрея. Ти нямаш ли факла? А не, тя ти свърши факла, чакай.
Аз ще направя една. Е, аз ще направя вече. Е, аз ще направя за една за мене си. А, у нас колко пръчки има? Подминена пръчка, остана пръчка, още. Аз имам 9 пръчки. Аз имам 6, 7... Гледай по дебината, 8, аз съм макс. Дай ето да ги топнем, искаш ли? Дай ето да ги направим. Тебе са се заедно нощ. Ама аз вече съм го направил и то седи там. Кое? Еми онова само чака 13 пръчки, му се сложат и е готово. А то не става за двама, май. Става! Типа, квот се засили, там да бъде. Аз между другото обрах кокали, ти имам 11 кокал. Аз слагам батерия на това. Тук се пита, че няма костенурки. Като цяло да. Да, да сейвна, аз ще сейвна. Добре. Аз няма какво да сейвам. А не, също тя ще сейвна, чакай. Имаш ли още пръчки? А, не. Добре, имаме на другия, на другото. Това имаме до 21 ден сейв, да знаеш. Имаме ли сейв? Да, да. Аз тук сега ще сейвна новото на... Е, чакай, че месото ми се развали в мене. Да знаеш, запомни, на новия сервер са, са това от лява, другото са от дясно. Айде да лягаме да спим. Чакай. Чакай, че месото ми се развали. Рибите. Я, дай да направим още едно, защото аз вече смисъл... Добре. Нямам, всичко ми е фреч. Нямам пък. О, фак. Добре, дай утре, дай утре, дай утре. Чак. Подали пръчките. И що па да не можем двамата? Още ли вали? Пустана, бе! Е, то нали ти как че е за една вечер това? Аз съм много гладен. Взам ти един зайк. Не съвай си. Аз ми се яде рибка. Слагам си ги и двете рибки. Охо. Аз съм наядох. Добре си се наял. Аз тим за... Брат, тук е този лагер, изобщо не е добър. Много си е добър даже. Много са далече дървета. Е, там трябва да е. Е, там. Видя ли къде? Виж на къде гледам. В момента я ми не мога. Е, на там. О, не брат, ти лути си, е. Тя отим да гледам да видя как е там. О, варам. Е, се тибах мисля. Ама виж какво, то няма да стане така да го решаваме всичко в последния момент. Какво ще кажеш? Добре бе, ние ще си оберем нещата, просто се преместиме тук, ние нищо не сме построили. Пак тук ще ни е много по-удобно. Защото аз вчера това смисъл да се замислих в предишния ден, че това няма да ни е такова. Аз тук си имам ли си откъде да пием и вода. И да, има един канибал да тича право към тебе. Аз го убим сам, че това не е. Даже са трима, идвам и аз. Те там стоя катаната. Не, бе, брат, не си тук.
Но он их тебе убил. Зачем это? Ты мой избега! Да, это тука синий, супер. Тука? Да, это тук. Ма, сигурен ли си? Давай, брат. Аз знаеш къде си мислех, ява след мене. Чакай, ява да направим един сал първо, ява. Защото с тая ръка трудно се разберем. Я подготви сала, докато сеча дървото. Добре. Мале, брат, пази се, пази се, пази се, пази се! Бог да пази Господ, викама. Та тия дърва, както тук си ги вземе. Е, четири въжета ни трябват. Чакай вие дали ще мога да направя. Аз имам само едно, брат. Те вярваш колко ще мога. Едно. Две. Две. Трябва ни още клот. Ти колко клот имаш още? Две. Я ми го дай. Добре. Ето. Моля ти се. 7 милиона. А? Айде. Това още дърво ни трябва. Да. Бек забрал хода ти чрез борба. Бах ти бавното ми. Защото нали знаеш преди какво правим? Айде. Давай. Е, бах ти бавното ми. Падам! Е, нали си отсече дървото, бе, помяр? Чакай, искам си дървото. Искам си дървото. Искам две. Искам си дърветата. Аре бе, брат. Качвай се. Ела на тук. Ела на тук. Няма да стане. По-добре скачвай, защото губим време, наистина. Чакай, че не мога. Не мога. Виж какво си взех. Ела се. Бах ти малумници, така не мога да скачим по някакъв дънър. Око някакъв бъде разпа по някакъв дънър. Е, бати, това много ме дразни. Е, тука мислех да е лагера. Чакай. Мама ти дебе. Леле! Не, не, много не знаеш как да ловуваш, честно ти казвам. Тъпи, аз не мога да го отцелям. А, не, убил съм го, бе. А, супер. И то в главата. Ой, тук ще съм такова за зайци. Ей, тук ни е много добре. Ей, тук. Точно е тук в момента. Даже бате, малко. Бате, какво е това, бе, пати? Малко са дървета, тук тога ще свършат за нула време. А това е от друга страна. Ей, тук по средата. Ай, правим ли го? Къде, бе? Значи, е тук само една къща. Ей, тук в момента вече. Първо трябва да отидем. Е, тук е до канибалското село, брат. Е, какво? Тъкво ще е малко карта. Оп, гущер. Вече е мъртъв гущер. Ааа, ще чакаш на готова, мършо. Аз имам три брони. Ще си направя малко брони. Да. Сим три. Е, ми хубаво, колко ти имаш три. О, това са боровинки. О, къде? Е, тук. Малтровни, а? Не. Не, те са отровни, да.
Добре, това ще го пазим тоя хард, значи. Оп, клот. Така, ето ми се да поставя една къща. Някъде аз ще направя една наблюдателница, тук от едното дърво до другото. Мама ти тепа, зайшка. Аз мисля да ходим за резачката, че това скоро няма да стане. Да, айде. Но след малко, първо трябва да имам за Climbing Cakes, същи се. Ей, верно, че път сапа не мога да се върнем. Не мога да се върнем по същия път, ние можем от друг... О, сарна, моя е. Бегай от тук. Къде? Моя си е, бе, брат. Чакай, заяви, аз от един удар ще цепна. Оп, готово. Не съм и аз да намажа. Намажи. Охо, такива църнички имам вече 3. Първото лего е мое. Аз имам от заешко 2. Само се трябва да имам до другия бряг да си взем такова за пътнурки. Ай хвам за фин бенкек. Чакай, е сега отиваме, момент. Добре, това са двете наблюдателници, да не вземе и ги струшиш, брат. Ти на твой отговор ги слагаш. Добре, имаме храна, може си запали... О, вземи пръчки, да може си запалим огън долу. Това права. Аз имам 13 листа, ще можем да си запалим огън. Аз имам 10 пръчки. Оп, две сарни, брат! Аз това ще ги убия, чакай. Тази другата е моя. Да, ама аз ще убия с копията от един път. Чакай. О, на тази ще взема кожа. Оп, готово, убих я. Ай, взимай луна, дето е там. Взимай, ама месото няма кара да го вземем, така че дай си направя един сушеник тук за месо. Аз мога да го взема. А, не, не мога. Аз това така да направя един сушеник за месо. Добре. Имаше едно перо. Найн. А, това ще си взема. Всъщност имам, но си ги паза, брат. Добре, така прави един сушеник за месо. Права, защото няма къде да се слага, нищо. Много си ми заваля. Това е, трябва да направим още един. Виж как сме го направили обаче без дискъм. 5 паржоли и 2 варана от двете страни. Да, бе, да. Слагай тука 5 пръчки. За какво пъсати? Къде 5 пръчки? Мие тука слагай другото месо, защото се развали иначе. А така на проветрение. Я гледай какво става, я гледай колко и оттатъка и оттатъка деца другия сушеник имаме още един пълен. Слушай, тази град тук няма да се предснява за хран, като 10 трапа за такова. За зайц, а, варан! Е, са ти бахнат. Ама ти много го гониш, това ти е грешката. Това го гона бе, брат, това си губи. Тома не си взеха една кожичка. А, не, не съм. Оставай го и него там на сушеник. Да, Широ, ала да ги остане тук на сушениците, месото. Ах, къде ги остане ти? 4 брони, бъд. Добре, трябва да направим явно едно такова, защото можем да ги изгубим, евентуално случва се на всеки, нали? Ще направи едно такова, дето се отбелязва. Аз имам още един варант. А, не, имам 3 бучета. Едно от дестани. Трябва да направя тук. Трябват ми 2 пръчки, ако имаш. А, така. Това го отбелязваме с... Червено. Синьо. С синьо да мога да знаем къде е месото. Добре, тук ще ни се суши вече месото. Айде това, тук може да това тъмното да ти го ставаме за сушените. Да.
Добре, батя. Сега къде отиваме, за да клим бинк ли? Да, и то не може иначе как да отиваме за резачката. А не, ти знаеш ли, че всъщност от резачката можем да отидем и за да клим бинк екс? Да, то всъщност е да. За резачката. Я дай ходим за резачката, искаш ли? Брат, нали после не може да се върнем? Ще минем по един друг път, аз знам откъде. Добре, аз имам соди, имам барчета. И аз имам барчета, имам и соди. Само ще взема да пия на сода. Опа. Айде, идвай. Оп, варан. Иди. Или аз да. Аре, оставай ги те варани, дай да ходим където сме тръгнали. Чакай само, тук има още един. Брат, аре бе. Ой, зек. Ой, птиц. Един в майката. Аз по цял ден се за... Мале, и още им мина през до краката. Един зайк и още им варан пред мене. Брат, всъщност резачката не е, не само резачката, а на другата страна. Благодаря много. Да бе ходил си фанал зайка. Добре, чакай сега да видя. Аз ще глътна още една сода. Резачката е на само обаче, аз аз... Чакай само, имаш ли батерии в тебе? Една. Ако ярим фенера ми на колко е? Добре, фенера ми на 66 ще ми стигне. Ако не ми стигне... Чакай, аз съм как да видя моя на колко е. Просто задържа само мишката на него без да пипаш нищо. Пише батери 66. Чакай, как ти варан. Уби. Аре бе брат, стия с тези варани, стия си... Е, по път беше, по път беше, не ми взимай стрелата. Готов. Ето още един варан, ама... Я давай да ходим. Резачката, ето е там на лагера, дето. Е там резачката. Оттам ще ти покажа по един друг път, където трябва да ходим за да клим бинк екс. Добре. Аз много ли броня имам по себе си? Ми... Не. Само поред тете ли имам? И малко през дънките се вижда, добре. Чакай сега да пина една содичка, да си взема пластик торча. Добре, влизаме. Аз си сто на лък, чакай дългото да се готова на това. Надолу, добре. Добре, аз съм вътре вече. И аз. Ай. Мама, аз ще ти покажа сега от едно място, където можем пак, нали, да излезем. По-бавно, по-бавно, изгубихте край. Абе не на там, бе, брат. Хващаш винаги по десния път, не по левия. Ми, брат, върни се. Ти се върни и фани по десния път. Но то няма десен път, бе, брат. Абе как ще няма, как да се върна, като не може да се кача без да климбинг екс, бе, брат. Върни се и фани по другия път, там дето има една хладилна чанта. Хващаш по него. Знаеш, сега в момента хова по някакви черва. Ами точно там се минава. Добре, и сега кола напред, напред, напред. Още напред. Гледай, ти пак фана по другия път. То тук няма друг път. Ето, идваш по това вече. Деца въжетата, виждаш ли ги? Ой, братле, какво правиш, бе? Аре! Вери много демидж. Не. О, oh, yes, нас не взех даже. О, бензин. Айде, Leatherface се завърна. Две туби с бензин. Добре, сега тръгваме напред. Сега слушай внимателно, там има канибали. И трябва да ги очистиме. Така че бъди подготвен, окей? Окей. Чакай да на колко ми е батерията. На 45 ще ми стигне. Айде. Бъдам, окей. Пия една сода, тръгваме. Е тука напред са, точно е тука на входа са. Ето ги!
Опа! Няма нищо. Мъртъв. Другият. Другите са слабички. О, аз правя план Б. А? Да пия на сода. Ева. А, така, Leatherface, браво, бе. Е, поне знаеш на кого съм те учил. Е, е. Айде, продължаваме. Бърз. Тук, на тук сме, на тук сме. Мисля, че от тук се отиваше за The Climbing X. Ма тя вече не ни трябва. Абе хубаво да е да има. Не, ява, не беше на тук. Точно натам, където гледаше канибала, точно натам сме, да. Сетих се сега. Ей, смърдел! Какво сте развикал, бе? Ебаха му майка на това. И насам има бебета, да знаеш, има бебета. О, фак. Те са най-гнусите. А тук с кой е работа? Идвай, идвай. О, е, този тук ни трябва май динамит. Чакай. Как? Тук има динамит. А? Кога не е работа? Имаш и динамит. Динамит? Мога да направя. Я направи. Значи трябва ми часовник. Сутинка. Уиски. Хардиск. Ай, ама, имаш и тиксо. Да. Дай ми тик. Еса. Ето. Е, вот. Значи, такова, такова. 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 Какво стана? А, часовник. И направих динамит. Това къде? Е, тук е така. Тук? Да. Не! Не! Късно. Брат! Аз ти казах е тука! Чай, ще направя. Имаш още тип? Имам, да. Ох, мама, дай се оправим първо с тези смърдали, че ни писваме, че от тях. Девид. Войнари табата, значи. Дай ми още на тик. Так, тик, такова, такова. Часовник. А, чакай, бе. Тинка. Така. Е, са къде? Е, тука. Тука. Да. Бягай! Айде готов! Добре ти как мина? А, да. Минах и аз. Скачай! Е, тука не скачай! А, тук ме реши, чакай. О, тръгвай има някаква снимка, чак. О, аз тука бях, когато се бях загубил в пещерата в голямата, аз и тука бях. Нали ти как, че по едно време бях в една пещера, като бях сам. Добре, айди, идвай. Ела, моля те, ела, само че пока нещо. Ела. Не, брат, айде, че губим време, не ми пука. Брат, ела бе. Стига, бе, брат, стига, че губим време, мраза губене на време, бе. Ела, върни се от тук. Какво трябва ми показваш? Мраза да си губа времето с разни глупоти и то за не има смисъл. Има. Това е важно. Е, какво има?
Вземи го е тук снимката. И виж снимката. Какво да правя с тази снимка, па ти? Виж, това значи къде е? Зачастки да, знам туалета. Къде е. Добре, е това исках да ти го вземеш. Нямам батерии в НР, дай ми едни батерии. Ето сега ще ти плата за изгубеното време, което е точно 3 секунди. И не, брат, направо ме занимаваш с глупости, наистина. Брат, нали ще закъснеме точно 3 секунди или не? Качи ли брат ме за рейта? Айде, давай. Има бебето тук, да знаеш. Знам. Бях тук. Ето е, The Climbing X е там, дето е закрепена. О, аз съм бил. Е, да ба смърдалите ти, да е ба. Готово, взехме да климбим къде. Как е, къде? Чай, че те бебета ми взимат повече демич, отколкото канивалите, брат. Аз съм колкото на фенерка. О, аз съм на 8% на фенерче. А? Аз съм на 8% на фенерче. Пък, кап, шит. Чакай, аз почвам за фокуса, брат. Ето тук е скока. Охо! Луля ли как ще и да се изсуля с тебе? Абе брат, той има въже тук за слизане. Не, няма да слизаме надолу. Къп си ти, бе, смърдал. Аре, падни, бе, падни, бе! То е верно падна. Брат, не искам да видим какво се случи от него, брат. Леле, майко ми, той е мъртъв. Аз въобще не обръщам внимание на тия бебета. Много ме дразна, деби смърделите. То да викаш да човек ми, то не е да му е беш майката. Да, поне да е някой канибален, то тъп бебе. И ти взимай повече демич от канибала, ти мани другото. И то дебело си, някак него няма, брат. Чай да. Добре, вече да канибали мисля, че няма. А, така, да видим нещо за... Добре, тук има динамит, можем да си вземем. Тук е, помна, че имаше динамит някъде. А не, това са флеер гъни. Е, па пак става? Още една снимка. А, да, тая знаем къде е. Едно дърво. Е, на дървото, нали там не ти казах, че има това? Да, да, да. Идваш ли? Да, само... Ай, тук има сода. Къде има сода? Е тук. Ага, видях. Има и пръчки, дай да обърна пръчките. Ой, кокали има. Аз си взех, къде си тия кокали? Па е тук има 2-3 кокала. Ага, видях ги. Аз не че нямам, де. Не, и тук има още. О, има флерни. Аз вече имам 15 кокала, аз имам макс. Айде. Айде. Нещо тук има бюс и две хапчета има. О. А, хапчета не мога, максимум. Чай направо ще изкъркам едно. Готов. Тук долу обаче не знам дали ще можем да слезем да видим какво има като цяло. Да брат, аз нали ти как че е тук... А, аз мога да слезна и мога после да се кача ако искаш. Не, не, не слизай, я давай да си ходим. Брат, ела да следваме, нали ти предлади, брат, аз какво. О, бебета, брат! Ела, следвам! Не, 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 няма смисъл, то там няма нищо. Има брат, има хеликоптер, имаш някакви работи, ела следвам. Аз следвам вече. А, ти лут ли си, брат? О, пише лоудинг, what the fuck. Не, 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 баси майката. Кво стана? А, жив съм, what the fuck, жив съм. О, не! О, не! Кво? Клякай тук. Къде тръгна, бе? Кво правиш, бе, брат? Брат. Какво? Има бъдяките работи тук, само това ще така. Аз ще опитам сега да дойде и аз. Освен, че има една тара, да е.
И освен, че има канибали долу. Канибалите са лесни, тарами е такова. Чай, че аз тук не знам как да слезна, аз ще умра направо, ако слезна. Не, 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 спокойно, оттам се фърли обаче към мен, ела, от моята страна. А тая, ще я режем с резачката. О, ела да ме дигнеш. Идвам. Умря ли? Да. А! Стара дойде. Махам се. Идвам да те дигам. Мали, ма и дебели! Умата си трак. Никой няма да дойме после да си дойме. За кой ме накара да дойме? Не знам, не знаеш, не знаеш тук какво има. Какво правиш? Няма ли да дойдеш? Идвам, идвам. В момента това правя. Качвам се, идвам. Ох, чакай, последна малко, те изчакам докато дойдеш. Черепа ми е наполовина. Има тара зад мене. А ти си някъде на високо. Това ще се пробвам да се кача. Но очите ми е вече. Брат, не мога да се кача до там. Ти си паднал на високо. Шегуваш се. Брат, ти си паднал на майка си от путката. Пробвай, пробвай, пробвай всичко възможно. Пробвай се с The Climbing Cakes. А, бър, тъй само това да го убия тук. Бързо, брат, вече ми се кача бързо нагоре и още една минута и съм мъртъв. Не, аз умрех. Дойдоха два дебели. Една тара, една... Казах ти да не слизаме, бе, човек. Казах ти. Ти предложи. Не съм предложил, аз казах какво ли има там долу. Е, не, брат. Направо беше загуба на време това. Чиста загуба на време. Ти имаш и екс. Имам, да, имам майната си. Ай, хвам си взима нещата. Да, да, и как ще ги вземем? Аз моите ще успея и после даже ще мога да се върна. Знаеш, какво знам, си обаче, един лук, аз трябва да вземем стрели и ще ги избиеме. Ще ги избием и стрелите. Ти ще си паднеш това трани и лък, да си направим лъкове. Само лък ни трябва. И сме готови. Брат, в момента лък не ни оправя, знаеш ли що? Защото нямаме нищо. Значи това беше най-лоша идея, която трябваше да правим. Сега и храна нямам. Сега си правя едно копие. Ютюн да ми е писал. Ютюн да си взема нещата. Даже сега ще отворя един куфар да взема малко плат, за да си направя една брадва. Ало? Чуваш ли ме? Да. Брат, стана ми черен екран, чакай да какво стана. Ох, брат, са... Не, верно ли бе, брат? Аре, включи се, бе. Тъпи... Брат, ако ти светне, значи телевизора го включвам, примигва и изгасва. Ало? Не знам, не разбирам, аз не съм от тук. Оф, пати, тъпата игра, тази да я твумо да направя. Аз си направих така каменна брадва. Наядох се. Host not responding. Ало? Слушам. Кво? Верно ли е? Ти шегуваш ли се? Аз къде да знам? Ми чакай, сега ще спра стрима и като дойдеш правим част втора.